Семейство. Тази дума най-добре описва как се чувстваме в училище Христо Ботев. Отглеждаме нашите деца с любов, учим ги да четат и пишат, но ги учим и на уважение към семейните традиции, към българските празници и обичаи. Няма празник, на който да не сме всички заедно. Плетем мартеници, разказваме легенди, боядисваме яйца, както са го правили бабите ни, посрещаме Коледа с песни и танци, отбелязваме тържествено националния празник на България и 24 май. Имаме си лазърки, кукери, имаме всичко българско и родно, събрано на едно място – семейството на училище Христо Ботев. Вижте как протича една година от първи училищен звънец до дипломирането на нашите 12-класници.